Отново седя сам, същата маса, същият лист. Писал съм за това и преди, но никога така. Мислех, че мога да го оставя отвън, да остане само в мислите ми, но то винаги намира път през ръката ми. Опитвам се да пиша спокойно, но аз не съм спокоен. Мастилото се стича по хартията, защото ръцете ми не могат да стоят мирни. Капките падат между думите и не мога да го скрия. Всичко, което се опитвам да напиша ясно, се разпада пред мен. Мастилото се стича по хартията, а аз падам заедно с него. Тук са написани неща, които не мога да изрека. Дори ако някой ме попита, неща, които никога не казах, докато не стана твърде късно. Опитвам се да ги прочета отново, но спирам по средата, защото е като да гледам нещо, което не мога да променя. Това не са просто думи, това е онова, което изгубих. Мастилото се стича по страницата, не мога да го спра на време. Редовете се смесват един с друг, сякаш не искат да останат ясни. Опитвам се да продължа да пиша, но ръката ми се предава. Мастилото се стича по страницата, а аз тръгвам заедно с него. Мислех, че мога да изпиша всичко от себе си, да го оставя някъде извън мен, но то само се приближава, колкото повече се опитвам. Има места, които вече не мога да прочета, защото всичко е мокро. И може би това има смисъл, защото и аз вече не мога да го държа в себе си. Листът още е пред мен. Върху него има нещо, което прилича на думи, но думите не са това, което наистина е там. Там е останало всичко, което вече не можех да задържа.